област Пловдив. Кукерили, както те се наричат старци в село Климен, имат от незапомнени времена. За това свидетелства снимка от 1910 година в летописната книга на местното читалище. Началото на пролета от местното сирни заговезни е старчерът. Младите мъже, облечени в кукерски облекла, стекалят селото и съществяват събуждането за новия живот. Майките ги посрещат с радост и надежда, че домът им ще бъде благословен през цялата година за здраве и берекет, да няма зло и болест. През 1980 година местните кукери се обединяват състав към читалище. Съставът е вземан участие в различни общински, регионални, национални маскарадни празници, фестивали в Карлово, Пловдив, Перник, Стара Загора, Варна, Смолян, Широка Лъка, Ямбол, Казанлък и други.